То няма нужда човек да е интелектуален титан, за да прочете какво се случи в залата. ППДБ, които 9 месеца седяха в скута на Пески и пиеха каквото им подаде, откъдето им го подаде, днеска направиха абсолютен цирк с тежки изявления как ще искат оставката на Росен Желязков и да показват червен картон на управляващите. Все едно те не бяха управляващи. Тия хора, според мене, мозъците им работят с огромни паузи, нали, и много бързо забравят какво се е случило. И днеска ППДБ провалиха кворума, спасявайки Росен Желязков от дебат и от евентуалното му взимане на оставка. Да, има още половин час. Разбира се, колеги, когато е такъв ден, в който се иска оставката на Росен Желязков, и те са се подписали цялата им група, и снощи Кирил Петков, ако не се лъже, някъде се разкъсваше ризата и хвърчаха копчета на тема как ще показва червени картони, и днеска групата им я няма. Това е такава невероятна случайност, както е случайно, че те са изключително лицемерни, долни, отвратителни, нещастници в политиката. А къде е ролята на БСП, господин? Къде е ролята на БСП, защото вчера видяхме и в комисията за Асен Василев, както Георги Гьоков и Асен Василев си подаваха топката на въпросите на изслушването. Румен Гечев. Ми БСП от известно време правят един танц на минует. То танц ли беше или музикална форма, че вече се обърках? Театър. Да, разиграват ни музикален театър от известно време, в което може би искат да се върнат в романтичните месеци, в които Корнелия Нинова беше министър на икономиката в кабинета на Кирил Петков. И България не изнасяше оръжие. И България не изнасяше оръжие за Украйна за милиарди. Може би иска да и се случи отново това нещо. Има някаква любов в момента цари между двете формации. Господин Гечев изглеждаше перфектния юрист, седнал до Асен Василев. Въобще е унизително. Това не е опозиция. Ще се взема в мисля за изборите. Изчакайте да започне заседанието. Защото искаме да започне заседанието, а в тази папка стои нашия отговор как и по какъв начин ще гласуваме, но ще разберете като започне заседанието. Или, колеги, ако не започне заседанието, ако ПП продължат да ходят да пишкат или там да ги болят коремчетата и да не могат да влязат в зала, след това ще ви каним на официален брифинг, за да ви кажем какво има в тази папка. Благодаря. Стискайте палци да оздравеят момченцата от ПП или момиченцата, те не знаят какво са от време на време, така че каквото дойде.